Оставай Боби да си вземе един фиат. Мен не, аз оставам манта съм. Напротив. Вика, нагледте малко. Да затворя ли тук? Абе! Дошъл! Не, нека седи. Какво става, че? Бобо ме снимане от точно в колана. Смения, викам, бе, дая на някой от децата, бе, дая. Той вика, не, жената давам, колата си не давам. Това се документира. Да се знае от поколението. Жената давам, колата си не давам. Че дедото си харесва колата. Да. Даже напоследък повече от жената, но това е един друг въпрос. Викам, като се скарам и вика, седи си тук, аз ще ида при моята Фифи. Той па Фифи е А па телевизора, той е влюбен в телевизора. Той я. Той не се очуди какво е това да ни нема вкъщи и да дойдем и да върнем програмата назад и да си гледаме филма. Но то това ли зависи от кабелния оператор. Нали? Да. Ами телевизора не е много хубав. Много ни е хубав. Ние си го арестваме много. Съде за 200 лева сме хубав. Ама наистина той е... Вижте, те са точно вика, да видите моя телевизор какъв е, вашия е нищо. Не е кой знае каква разлика. Ние го имаме такъв. Като неговия, нали? Имаме същи. Ама 800-900 лева, даже неговия е 1000 и неговия 1000 нещо. А нашия 200 лева. Каква работа бе? Ма Бобо снима и лютеница. Вече пак да някакво купонче направим. Лец, кака! Айде, разберете следващото да ви го домека. Да чистите морковите, да се варят. Бог трябва да отиваме. Ще ходим и ние до магазина. Сега отиваме ние двамата, защото имаме да се зарубаме неща. Ние ще се... Ако искаш ласно... Ми взема мента. Така, има ли още какво да Обичаш ли мен? Ти си се метнал на мен. Аз пием Мента с мляко. Мента с мляко. О, с спрайт, аз го пия с спрайт, иле. С мляко е... Аз съм на спрайт. Върваме 3 бутилки мента. Цяло лято само това си пием, като им някъде. Ако искате да си вземем едно шишенце ментичка, едно млекценце, нещо спрайт, че това онова. Айде да ви погледаме. Ако искаш ето тук да мукам и ги хвърли по едричките, къде си ги избрала? Добре, дигай ги и дойди си едрите сега си видим и ние като бедните хора. До вечер. Нали каза, че са едри пъти?